Здравейте, деца! Продължавам да ви чета приказки от една много хубава поредица, любопитна за вас, като малка енциклопедия, която крие тайната на природата. Сега ще ви прочета приказка от тайните на дърветата, но не забравяйте, че има поредица за тайните на цветята, за тайните на птиците, за тайните на пчелите, за тайните на океаните. Май цветята си го измислиха, ама нищо, може да има и такава книжка. Дървото на живота. Приказка от Персия. Есенно време пернатата сова обича да ми разказва тази прастара приказка. Според нея в много страни по света има легенди за чудното дърво на живота. В древна Персия хората вярвали, че в клоните му расте по един плод от всички плодове на земята. Само че той е невидим. Дървото на живота било много ценно. Хората вярвали, че ако някой от плодовете му пострада, всички плодове от този вид ще изчезнат завинаги от света. Затова дървото било пазено от дракон на име Симаркху. Той също бил невидим. Никой не знаел къде се намира дървото на живота и за да не попаднат на свирепия дракон и да го разгневят, хората изобщо не смеели да пристъпят в гората. Но един ден едно малко момиченце хукнало подир красива пеперутка и съвсем забравило за опасността. Така се озовало дълбоко в гората. Тичало дълго, накрая се уморило и приседнало върху един дълъг корен, който стърчал над земята. После вдигнало глава и се загледало в дървото над себе си. Коренът потреперил, после се размърдал. Оказало се, че това е Симаркху, който се бил увил около ствола на дървото. Това е ония невидимия дракон. Вижте колко му е трудно името, защото живее в Персия. О, ти не трябваше ли да си невидим? Възникнало изненадано детето. Мога да съм видим, мога и да съм невидим, изръмжал драконът. Момиченцето отново вдигнало очи и видяло клоните отрупани с всевъзможни плодове. Без много да му мисли, протегнало ръка, за да откъсне една сочна праскова. Чакай, ще те питам нещо, извикал Симаркху. Гладна ли си? Не много, признало детето. А жадна ли си? Не. А знаеш ли, че като откъснеш тази праскова от света, завинаги ще изчезнат всички праскови? Аз няма да те спра. Сама реши какво ще направиш. Момиченцето навело глава. Нищо няма да взема, промълвило то. Не искам заради мен да изчезва каквото и да било от света. Когато пак погледнало нагоре, плодовете и драконът били изчезнали. Нали си спомняте, те са невидими, защото растат на дървото на живота. Всички дървета наоколо изглеждали съвсем еднакви. Детето се прибрало живо и здраво от дома, но никога не забравило ценния урок. Щом се научило да тъче, измайсторило красив килим с изображение на вълшебното дърво. Всеки, който стъпвал на килима, си напомнял колко е важно да вървим внимателно по света и колко е важно да го пазим, особено природата, деца. Вие обичате ли да пазите природата?